Абе, пис за Илката. Илка, то лицо, ако може да го изгасна. Дебе, той е iPhone. Я бе, дечко. Сега може. Автомат. Не ефекте. Так. Айде, така. Илка, леле, ми замараш, ми отзимаш от бримата. Лила, бигай. Бегай. Силя. Искат правя хай-файв. Так. Плюс ли има? Има материя. Само Ама продължи. снимиш ли? Да. Да или ма снимиш сега? Сега не... Вашо е негация или? Кулминация. Защо не гаца? Илка, що да Неготино нещо е. Камадарци там негде. Димирка пия Бардов ти бе, Бардов ти И бе! ция има връзка. Да. Investigation нещо, да. И да. Ция обавезно има умешно пръст. Мял, тук е мял. Ция, Коинциденция. идентификация. Илка! Добро. Илия бе, Илия. Илия. Кинг Илия, па дека него се бракиш. Да си ебиш веко. Илката. Беше Ели последна табла. И на YouTube. Аз снимай, пише Ели последна. А той е приятел. Стиев. Джис. Да. Илка джис. Дай ми къс джис. Край. Сега шо е бо? Това е ефекти прехен. Молим? Шо викаш? Сакаш да ми го снимиш задницата? Чакай. Ке ти го репнам от земе. Ай, запей нещо. Кажи ми се кичнеци как ти има. Но боя... Баш умно ми свети. Не те беше Радиш осветление. по-креативен, например. Уй, отпреги мовичката по това чега. Илка, кой ще ме вземеш те на удов внътре? Удов внътре, ма чуя ли, Илка? Види го после, ама да ти е бълтията. Илката, бълтията. Иле. 9. 5 до 8. Пъти го чепо. Срамота. Янче 12:25. Нека 12 полога, неки. Нека и дай. Нека и да е за 5 минути 12 полога. Илката. Кинго. Мале колко са изнервени, че откупитах колко е това. Ме кашува, викам, ало, по гръчка или по... По гръчка! Не работим с такова време, не знам шо. Знаеш, че съм на пачове. Да? Не знам, там ще скопяне някакво така. Защото ти викам трябва нон що учи. Какво е това гръчко време? Няма такова време. И аз си имам наш садник и готово него мен. На телефона бих сам мисля, пак го прави човек. Идам го и. Човек, А на него му трябва сад горе, нали там. Че трябва да пие Пиво. и ебене скъпе. Моме, ой да ме се ще допие. Танца?